свят мой. Откъде идвам? На къде отивам? Обременен от формули и заключения, прошнорован, подпечатан и неодобрен. Роден от загадъчни смърти и топлен от снежни виелици, мръзнал в сърцето на слънцето, изострил се си върху удар на конски копита, в кръвта на робски възстания, избистрил очите си, разнасил тайни писмени знаци, между варварства и цивилизации. Целувал момиче по най-простия начин. Разрешил галактични проблеми, без моя, Незасегнат от преходни слави и почести, вървящ по ръба между срама и достоинството, с едно сърце голямо, колкото птица с прибрани криле. Откъде идвам? Накъде отивам?